Ало! Кириле, пусти се с някой двойка и отдоле снимай. Новия рекорд! Нема с кой се е откачени шофьори. Не стигнах! Клопенета, пеш го владел, обаче проблем... Я гледайте! Абе, то работите бе, деца! Мечка! Аре, други двама бе! Нема мечка, има смешни. То мечка ли ти прави бе? Май, излагате се бе, да виеме му. Ема така бе, аре, това зимната атмосфера. Сашко, ти Пепи. Давай. Аре, сега се пускайте два от скетча. Ти караш. Не бе, кажи. Пускаме, туто е радиатор. Аре, бе, кажи се препът един друг. Веге. Не, стой. Аре, двамата сме. Нашата пръчка е най-много. Стой. Аре, вие ли сте? На старта. Ева, така. Дай! Ще не става нищо. Бутате ли катората за кръщите? Ще не става нищо. Вие по-леко ги бутнете, бе. Как по-леко? Не, бе, по-леко бутни и они доле сами си пушат. Добре, Дайте ли я тръгнем, бе? Дайте ли я тръгнем малко? Дай! До нас! Е, там къде? Абе, докъде е шината от тази перегали? Снимай! Ох! Май, как се търкунах? Не е смешно. Не. Излъжа. Не парзали? Нямам такова. Абе, ама преди нас това паднаха по-добре отзад. Докъде е шината до там? Нема там ще рите шината надоле. Ако не ставаш я рите надоле. Ей, ма няма падна това по-рано, иначе Ванчо ще продължи. Падна преди мен. Нема такива. Как няма? Това е един изпаднали от шейната крак. Че налегам някакви я панем и аз плаха. Лекни върху мен. Ей, покути само на видим. Ще ви е българза! Али, ще ти кола шейна! Повторей, това беше от лошо бутане! Искам пак! Лошо ми бутахте! Бе, тук да ми изпреди, иначе вървахме супер. Трябва, че ни пусна. Бахме ви леко, бе. Това добре, че ви отърза до толкова да ви пързаля. Да, ще идвам. Айде. Те още не са готови. Карай ти, Слави. Нема. Кумо много добре сте. Кумо си карай. Чакай, хайде. Раз, два, три. Дай, момче! Дай! Ето тук сме. Клечката на ново. Клечката е! Гледай как сме ние! Клечката! Да бе, най-напред са бе! Най-напред са бе! Най-напред са! Улево! Най-далече стигнахте! Абе, гледай па то! Улево бе! Абе, забия права бе! Улевата страна, главо! Абе, дебел! Къде пеше са стигнали, не виж клечката е тука бе! По-напред много бе! Много по... тази клечка пеше са... Да, това пеше са стигнали! О, па ние сме шампиони бе, те тука няма минат никога! Слави, ти до това краще до тебе ли си? Има едно краще до тебе! Да, до там е! Айде, беги! Айде, Иване, ние двамата! Я набина нагоре! Пория нагоре! Ванчо, какво ми е тази